играме на CSGO на... Пак много лаги. Аз съм най-добър от нашия отбор с най-висок. Има кил. Добре, днеска сме с Алекс. Невероятно чухте. Не може да го сгрешите него. Да, ние заедно ще правим канал. И съм мисля, че направя още един кил, но не направих. И колко мразите ми лаги играта, като погледна от едната страна ми лаги, от другата страна ми лаги, тъй че може би ще гледам, може би без лак съм по-добър, но аз нямам пистолет. Леле, убиха ме с лак. What the fuck? Like a tree, like a boss. Убиха ме с лак? What the fuck? Аз направих един кил. Защото съм вдигнал левел, като направих един кил. Той ме хвана с любимото ми оризи. Леле, то седи там като чакали. То си сложно убия, Аз имам фамас. ме върна с едно назад оръжие. Тук има ли бомба? Исках с бомба. Както знаете, не правихме блок на Adventure, защото аз исках, моя бог не искаше. Защо не искаше? И не прекачваме толкова време. Хората си помислят, че сме умряли. Да, хора, не сме умряли, не сме фалирали, предполагам. Няма как да фалираме. Да, разбира се, това оръжие, докато презаредиме, не убиха. Аз съм шашфамаш. Убиха още един. Ама защо като би един не ми зачита левел? Трябва да убиеш двама. Ланке, така кажи. Хакер. Ти си хакер. Вече е много много. То е чакал. Тона бе! Ей, хакер! Да, съм с калашник. Верно? Да. Аз съм Сауджи. Аз не мога да меря един човек. Умрях съм 8 пъти, имам една асистенция и имам и то са АВП. Да, то са АВП много ме дразни, бат. То с калашник. Не, то, човек! Тия чакали тъпи! Да изтера в устата. Не бъде много тъпо. Трябва да чакалиш. Стана толкова за кила. Може. Най-мразя такива като тоя. Вече имам калашников. Това е, да. То с АВП от къщата отгоре. То това най-лесно. Хедшот. Извинете ако... Айде нова. Извинете ако аз съм едно аз съм ако. Аз тук с лак не мога да правя това. С калашников не мога. Да ви сера в устата, тъпи чакали! Ама и тия тук са синупчи. От една страна ми лаги, от другата не ми лаги. Какво е това? Леле! С револвер ме убиха. Да. Значи, то ще го репортвам, само той ми килва. Гато, то вече взе ножа. Ванки. Това ще става пето. Аз ще му Аз съм става терористката. Шамари. Аз достигнах. Оле, скина ми едно як. Още дори не ми се докосна. Ето го моя скин, спечелих го. Отключих го по-скоро от Shadow Case. И сега, какво сме направили? Аз съм трето място, Боби не второ. Добре, да, съм на първо. Колко време стана? Те има даже и един бот, който няма нито един кил. Да. Добре, дай на Safe House.
Но то всички вотнаха за шут. Не бяхме снимали дълго време, понеже аз бях извън града. Не бях в София и не можах да снимам. Ме. И хора, ние като ходихме на Adventure. Сега ще ви разкажа една история. Значи, Данчо, нали се мисли за про и така, хубаво е при готика. И си мисли, че ще говоря с готика. И всякакви такива. Да, там на Adventure беше готика. Да. И Данчо като някакъв глупак. Готика 47, може ли снимка? Извинявай, че не съм ти ходил на фен срещата. Оле! И после като може да скача той 300 кила. А готика на фен срещата, когато бях, беше много по-блед, отколкото беше тук. Подробност. Да, и ние после го видяхме в едно такова захранение. Гати. Където ние ядохме. Аз ядох паласинка. Както Боби яде една паласинка. Беше палат, беше много вкусно. Ей, стой тук, ей, Сани. Узеки. Ох, тъпичкари. Ей! Бот уби мен! Колко яко! Оф, мак. I don't say бля. Аз така ли си мисля или какво ще напред и стават по-слаби оръжията? Да, понякога. Ще да направя втори кил, наведнъж. Първо стават по-силни, после стават по-слаби. Направи паки! Добре, то колко го стрелях бота, пък ме уби. Или това е Данчо, или е ракия. Версия. Ледена вода, ледена чешма. Толкова ми лаги, аз трябва и така да гледам вас. Защото едната страна ми лаги, другата не ми лаги. Не сме там. Човек, това хакер, как останеш му убива, бе? Добавяйте хакер. Хакер, човек. Мокъл хакер. Леле, то мак да не е от Resident Или така се мисли. Да, май то мак от Resident Evil. Аз съм си сгалил. Ако искате, може да върнем Resident Evil частиците в моби. То са вече, с автоматичен снайпер. Вау, той отгоре ме стреля. Леле, бот ме уби, аз убих про. Което също е лайно. Той ме уби да хакер. Леле, един и същи сам ме. Аз съм семка вече. Аз също не. Я съм вече. М4А4, любимото ми оръжие. Да. Не, вече съм се загалил, мраза галил. Защо сгалил? Колко мраза. Защо нямам нож? Искам нож. Добре бе, то с... Това е SG. Мога спадаме на някакво снайперско място. Но аз съм съвсемка. Ох, ти тъпи чекали да ги. Да ги. Вече имам SG имам, което е много скъп скин. Скинаме 23 стотинки. Вече не е много ефтин скин, не е ефтин. Смера. Вау! Хора, боли на глава. Не знам. Аз днеска сънувах три кошмара, хора. Айде ще ги разкажа. Един беше само един помня. Друга е много кратка. Сега ще кажа само краткия и после дълги. Значи, аз съм в една болница и нали го знаете, че който гледа филм може да го знае, който не го е. Това е една кукла, и която иска да те убие и вика. И тя вика, Алекс, къде си?
И аз чувам през стъпалата как слиза. И аз се крия в някаква стачка, където беше туалетната. И там се будиха. Втора страна. Ай, да, бе. Някакъв поп идва и се бужда, възражда някакво зомби. Аз съм с АВП вече. Дали това е Боби или е ракия? Не, ножа. Това какво значи? Аз носкоп да направя. Значи това. Леле, аз близко не мога ги убия тия с неги. Айде, яле. Тук е много яко. Мам с този път ще чекалям. Аз съм с автоматичния снайпер. Аз съм автомат. Още един супер. Аз и добре хора, това ще бъде футбол днеска. Надявам се да ви е харесало и до... Чао, ако ви е харесало, дайте лайк и се абонирайте за още. И чао, и до скоро.